Добър вечер, дами и господа. Аз съм Валентин Касалов, а вие сте с предаването Паралакс, най-българската телевизия, телевизия СКАТ. Знаете ли едно от големите богатства на България? Това са билките. А днес е Енюв ден. Ден на рождения ден на Йоан Кръстител. На този ден, обаче, по друга старобългарска славянска традиция, днес се отварят портите между тънкия и реалния свят. Слизат енергиите, небесните същества и се осъществява връзката между хората, небето и мистичния свят. Днес ще говорим за билките, за болките, болестите, очакванията на хората и това, което ни е дал Господ. Богатството на билките. Нека да чуем и да видим. Скъпи зрители, в студио 1 на телевизия СКАТ в София днес уха е на билки и аз поздравявам основния водещ господин Касабов, който ви разкри темата на предаването, а тя е билките, които Бог е дал на българите, за да са здрави, за да се лекуват от болестите, за да не страдат, за да са плодовити и да имат повече деца. Тук виждате едно огромно количество билки, което моите гости ми донесаха. Аз специално в джобчето съм си сложил един мил подарък от мащерка и по време на едно от интервютата ще отида в близкото така, където имаме топла вода и ще си направя едно чайче от мащерка. Препоръчвам ви и вие много да ползвате билките, които са, както казах, Бог е дал по поляните и планините на България. А сега да представя моите гости. Това са Добрин Тонев, който е заместник-председател на Асоциацията на българските билкари и габари. Здравейте! Как се чувствате в нашото студио? Добър ден! Благодаря за поканата на телевизия СКАТ към Асоциацията на билкарите и габарите. По случай професионалния празник на всички билкари в България, използвам случая да ги поздравя от името на Асоциацията във връзка с техния празник, да им пожелая всичко най-хубаво пред настоящата година и дано да е много успешно за събирането на билките и за лекуването на хора с българските билки, които са едни от най-добрите в Европа, диворастящи билки, които се събират и се изнасят на международния пазар. Да, някой казва, че в България имало най-хубавите билки. Аз малко съм готов да поспоря, защото в Китай има страхотни билки, които са просто великолепни и много силни. Така че може би Китай и България са наистина държавите, в които билкарството е много застъпено. А тук при нас е и основния билкар на село Джурово, Тодор Василев, който, на когото дължим тези прекрасни растения, които е донесъл тук при нас. Той ги е аранжирал, той ги е направил. И кажете, господин Василев, какво сте ни донесъл? Един букет от разнообразни билки. Ще поясна по-късно. Първо, искам да поздравя всички хора, които са свързани с билките, с тяхната преработка, събиране в България с празника. Второ, искам да благодаря на телевизия СКАТ, защото ни удостои с вниманието фактически. Истинската идентичност на националното, на национализма в България в момента са останали само билките и растенията и животните. И ние трябва да ги уважаваме тях и след това да знаем какво по-нататъка да уважаваме. Тук има които лекуват нерви, които лекуват кашлица, билки, цвят липа има също. Да, има и една основна билка, която може да помогне на демографията на България. Лекува безплодието. Може да се употребява и от мъже, и от жени. Името е клинавли. Клинавличе или орлов нокът, го знаят по някои. А това ли сте какво е? Това е медуница петнища. Петни... За какво е това? За кашлица.
Да. Участва в много от сиропите, които се правят. Също това е слез. Еньовчето е задължително за букета на Еньов ден. А само като го мириша... Не. Това е едно, че помага ли ми? Само ме радва, нали? Може. Тук няма само една от най-истинските билки на България. Коя? Младата хубава жена, която радва мъжете, ма тя е билка за мъже. Това е малко да разнообразим обстановката. Та, Николай Хайтов наистина е прав, като е казал, че телевизия СКАТ е най-българската телевизия, след като вече телевизията се занимава с най-истинската част от същината на България. Билките и растенията. Господин Тонев, вие берете ли или само продавате? Лично аз не бера. Аз се занимавам с търговия с билки, но има много берачи, които берат билки. За някой от тях това е едно така значително перо в приходите. По данни на асоциацията, годишно над 300-350 хиляди души се занимават в една голяма част от времето си със събиране на билки, а пък по време на реколтата и когато има кампании по-усилени за събиране на някои видови билки, както и сега започва събирането на липата, тогава вече се включват и доста повече хора и достигат и до над 500-600 хиляди могат да достигнат, нали, берачите, които се занимават с събиране на билки, макар и епизодично. За някои региони това е действително едно така значително перо в доходите на хората, като в Североизточна България, по Пирин, по Родопите. В България има над 150 вида билки, които се събират, кои в по-големи, кои в по-малки количества. Това е едно огромно разнообразие, което действително дава хляб на доста хора. И билкарството е един занаят, който, за съжаление, въпреки че България на първо място по износ на диворестящи билки в Европа, никъде не се изучава и не се преподава. Този занаят, така да се каже, се предава от баща на син, от поколение на поколение и една жива народна традиция, която асоциацията се стреми доколкото е възможно да я поддържа и да я развива. Нека сега да се обърнем към господин Василев с най-обикновения въпрос. Абе, господин Василев, какво е това билката? Аз си го представям, че билката всъщност е съвкупността от слънцето, въздуха, планината, водата, земята. Това е в едно събрано слънцето, водата, която храни билката, земята, която и дава минералните вещества. Кажете ви, какво е това билката? Според мен билката е първичното нещо, което се е появило на нашите земи. Характерни с умерения климат, което предразполага да има огромно разнообразие от билки. След билките и благодарение на тях се е изграждал характера на българина. На истинския българин, както го знаем, че е бил корав, здрав човек, живяли са много време хора. Така, всичкото е свързано с тези наглед съвсем обикновени растения, но всяко си има предназначение. Старите хора знаят от много отдавна как се ползва и едната билка, и другата, и третата. Благодарение на дългогодишната употреба на билки, те са уточнили кое за какво може да стане. Знаете ли, аз съм чел някакви публикации от 19 век, в който се говори за билки и билкови рецепти. Как се лекуват тая болест, онази болест и така. И падали са ми и общо взето то не е по-различно от това, което и в момента съществува като лечение. Но билката трябва да бъде ползвана многократно. Просто тя трябва да стане като ежедневие от ежедневната хранителна диета на българина, за да има полза от нея. Вие като ходите по поляните, радвате ли си, като видите някоя хубава билка? Разбира се. Това е единственото, което упреснява в този скъпан свят, който живееме. Упреснява някакси и ти дава някаква надежда, някакво по-приятно усещане, когато се радваш. То е много жалко, че го казвам, но е така. Когато се радваш на едно растение, отколкото когато не можеш да се израдваш на една компания от хора.
Да. Между другото, да ви кажа, като заговорихме, в началото на този век, не по принуда, аз сам се въдборих в концлагера, наречен село Джурово. За мен е концлагер село Джурово. И поради възрастта на майка ми и баща ми, трябваше да им правя компания на село. Сега, за мен, както ще да. Нямаше с какво свестно да се занимавам и започнах да се занимавам с билки. И съм доволен, докато минах на животните, тогава билките ми станаха като допълнителен до... Между другото, мога да ви кажа, че от билките, той господин Тонев много добре го знае, от билките е бил основният поминък на нашето семейство през 21-ви, говоря за майка ми, баща ми и мен, през 21-я век. А мащерката трудно ли се бере, трудно ли се намира? Ах, как ме подсети. Сега, като начинаеш билкар, вече трудно се намира на територията на село Джурово. Като начинаеш билкар, реших да ползвам едни работници, вие знаете кои са основните работници, събиращи билки, и се оказа, че между 3 и 5 тона сурова мащерка беше събрана за една седмица. След това някакъв приятел на мен ми казва така: абе иди да погледнеш как е събирана мащерката. Как? 10 човека изкореняват мащерката, един стои с брадва и сече коренчетата. И повече мащерка от 2002 година около Джурово трябва да я търсиш с подробности, за да намериш мащерка. Пак ви казвам, в района на Джурово, 2002 година, между 3 и 5 тона сурова мащерка беше събрана и там се ликвидира. Същото с червения кантарион, с жълтия кантарион. Значи, господин Тонев знае кои са, пак да ви не отнемам правото вие да го кажете, кои са основните събирачи на билки. Това са циганите, турците, момчетата работят и знаят как работят. За разлика от циганчетата, казах ви какво са направили с мащерката и червения кантарион, и с жълтия кантарион. Давам ви един пример. Абе, викам го, вкъщи имам маточина. Имам градина с маточина, не е питомо насадена, просто си расте в една градина. Давам му нож, косер, който специално реже стръковете. Да ми набере, да се нахрани при мен и така да събере маточината. Какво се оказва? Отварям чувалите, нали? Той си е сложил ножа в джоба и изкувал маточината. Е, това са берачите, те са ликвидатори на билките, част от берачите, които нямат грама къл в главата си, които не могат да помислят за утре. Питам го, той е същия, който изкорени маточината. Питам го аз. Добре да ми до година. А, до година аз може и да не съм жив. Какво ме интересува за до година? Е, това е характерните особености на българския характер. Да. След като толкова много, след като толкова трудно се намира тази маточина, аз тогава ще отида да си направя едно чайче от мащерка, защото, нали, да опитам и аз малко от тия билки. А през това време, вие, уважаеми зрители, гледайте интервюто, което направих на Женския пазар с една продавачка на билки. Ми сме производители на подправки и събираме цяло лято билки. Почваме да ги береме след Теньов ден, от 24 юли, да. Юни. Ясно. И идваме на работа на 1 септември. С нови билки. Да. Какво предлагате конкретно сега? Знаеме, че България е страна изключително богата, но вие какво предлагате? Всичко, което снимахте всъщност. Да, сами си ги береме. Обяснете ни това за какво, това за какво. Еми, ениовчето е за гуша най-вече. Бялия равнец е за женски болести. По-друго, ригана е за истинки. Лайката е тя за простудни заболявания. Липа продаваме домашна. Семето от метлата е за черния дроб, почиства черен дроб. Ага. Подбел е за кашлица, бъза е за кашлица, червения риган, вратигата и карамфил са за прочистване на организма от паразити, което е много важно. Хората да го знаят, но не го знаят. Ага. Сега има много заболявания, примерно на черния дроб от алкохолизъм. Как става това с метлата? Еми, вари се 250 грама от метлата, се вари в 3 литра и половина, докато стане 3 литра, това е дозата за един ден.
Най-малко от 40 дена трябва да се прави. Скъпа е рецептата, но много помага. Обещавам. Значи, вие имате пълна увереност и разбиране, че билките са 100% помагат? 99% помагат. На хората, които вярват най-вече, че ще им помогнат билките. А как става самото Бърне? Обяснете, значи вие знаете местата, къде са или как? Значи в нашия район, извор Радомирско, ако трябва да кажа къде е, сутрин излизаме, пиеме си кафето и отиваме в гората. Днеска береме само жълт кантарион, три береме ейнювче, други ден береме каквото намериме. Береме, връзваме на връзки, носиме вкъщи, на едни телчета се връзва да се изсуши, след това се слага в целофанче и на есен се донася да се продава. Съвсем пресно. А има ли смисъл? Доходоносно ли е това или просто е така за все пак? Има смисъл. Доколкото да сме живи, да изкараме някой лев за найма, защото са много високи наймите тук. Да си карам колата, да си давам на внуците, има смисъл. Някои хора твърдят, че билкарство е дори бизнес за цяла една държава. Това възможно ли е? Не. При нас не. Ние сме двамата с мъжа ми. Никой не ни помага. Караме си старите коли. Моята е от 83-та година. Не сте забогатяла, не сте станала милионер. А сега обяснете хората, които идват тук, какви болести са, от какви болести се оплакват и какво търсят? Ами те по принцип всеки си търси някого. Прочел в интернет и идва и си търси билката. Аз не съм билколечител. Аз съм билкосъбирач, продавач. И кое най-много търсят? За какво търсят? Ми най-много търсят липа, лайка, подбелтия за кашица, нещата, които са. Другите по-малко върват. Ага. А обяснете малко за сиропа от базак. Пиши там, че лекува рак. Да. И това трябва да се пие много редовно. Не е да изпиеш 5 лъжици да се излекуваш. Трябва с месеци да се пие. За да има някакъв ефект. Да. А има ли хора, които са с тежки оплаквания идват при вас? Имам, аз ги пращам на друго място. Защо? Мога и вас да ви прат. На друг магазин ли? Да, на Веслес 22 има голяма билкова аптека. Там продават всичко. Ага. И правят рецепти. Аз не мога, нямам право да правя рецепти, да бъркам чайовете. Ага. По принцип нямам право. Да. Също така да и попитам, може да се каже нещо относно този бизнес, перспектива ли е за в бъдещето? Значи за бъдещето, ако имаш фабрика и правиш чайове и ги правиш качествено, много голяма перспектива, но няма кой да се занимава. Просто хората не им се занимават. Извинявам, едно кило шипки ги изкупуват по 40 стотинки разни предприятия и накрая ги продават по 10-20 лева. Хората не са съгласни да берат билки. Вие ще берете ли шипки за 40 стотинки едно кило? Цял ден едно кило се бере. Може ли да се каже, че има една билка, която е изключително силна и която може да се каже, че прочиства или просто оправя организма? Всички билки, ако се пият редовно, най-малко 40 дена, има подобрение. Юдеве ви казах, не е да изпиеш билката 3 дена и да видиш, ама то не ми мина, не става. А вие самата пиете ли билки? По принцип, всеки ден пия чай. Билков чай. А лекувате ли си с билки? Не. С лекарство. Не, аз съм диабетичка и съм пробвала всичко, нищо не помага. Да. Да, много интересно интервю. Най-голяма пришла ми направи това, че прекупвачите изкупуват на много ниски цени и след това препродават на огромни. Примерно продават, изкупуват по 40 стотинки шипки, те ги продават по 10 лева. Господин Тонев, кажете нещо за този въпрос. Ами не знам тази госпожа откъде ги взе тези цени, но значи съвсем различно е положението. Специално шипката от години не се купува по-евтино на сурова шипка от някъде 90 лев до лев и 20 от берачите. А пък вече в магазините на какви цени се продават на дребно зависи от степента на обработка, от разходите. Нали, едно е да се продава, нали, само суха шипка, примерно в книжна опаковка, друго е вече да се направи на чай, филтърен чай, където шипката се
натрошава, изчистват се от семената, от усилите вътре, надробява се наситно, слага се в филтър и в съответната опаковка, правят се анализи, понеже това вече е хранителен продукт и тя да отговаря на всички санитарни изисквания. Това е микробиология за разни други там гъбички евентуално, нали, всякакви замърсители. Искам да кажете, че след като получите вие билките, следва сериозен процес, за да можете да достигна до купувача в по най-добрия начин, така ли? Ами да, това, което се предлага за крайна консумация, вече като готов продукт за консумация, независимо дали е чай, дали е някакво лекарствено средство, минава през няколко цикъла на обработка и през няколко търговеца. Значи отберачите първо, билките се продават в билкозаготвителни пунктове, където има една наредба, от която е приета от Министерството на околната среда, на условията, на които трябва да отговарят. Сега, разбира се, не всички отговарят, но правят се проверки от регионалните инспекции по околната среда на тези пунктове и ако има нещо, което не отговаря на наредбата, ако са, примерно, лоши хигиенни условия и други неща, съответно се налагат и съответните санкции на тези, които управляват пунктовете. Оттам минава следващото ниво е в пунктовете билките се прави първична обработка, изсушаване, изчистване така грубо от разни примеси, дали от други билки, дали от просто развалени, както са плодовете, от развалени плодове, примерно, и се предават после на от пунктовете се продават на фирми, които вече или ги изнасят, или ги включват в някаква обработка тук и ги предлагат на българския пазар в някаква форма, вече в някакъв продукт, готов за консумация от крайните потребители. Там вече има машини за нарязване, за обезпрашаване, лаборатории си имат фирмите за чаве, например, трябва да си правят съответните анализи, да отговарят на всички санитарни изисквания по закона за храните. Така че не са толкова прости нещата, нали, както изглеждат, така казвам. Това казва, си е бизнес и то сериозен. Да, купува се, примерно, но продава се скъпо и готово. Не е точно. Не е точно така. Благодаря ви, мога че изясните. Мога ли един въпрос? Да, само първо, господин Василев, ако да опитам мащерката, която донесахте и да видим сега какви са качествата на тази билка на Any of Den. Дали е вкусен чая? Много интересен вкус има, много интересен вкус, да. За зимата е по-подходящ. Да. Съгреваещо действа във всички хижи и сервира такъв чай. Кажете. Те исках да попитам, той господин Тонев ме подсети, като заговори за темата, на темата лаборатории, преработка и всичко. Според вас, коя е най-прецизната лаборатория за преработка на билки? Според вас? Не знам, не мога да говоря. Директно ви отговарям. И отговарям на всички хигиенно-ветеринарни изисквания. Това е козата. Защо козата? Защото козата яде, не се смейте, козата яде тату, с удоволствие. Да. Яде бучиниш, яде брашлян. Хайде да направим един чай от листа на брашлян и господин Ангел ще, няма да може да си допие. Отровни ли са? Да. Сега да не ги радят такова. Тя е най-прецизната лаборатория за преработка на билки и затова козето млеко е известно с неговите лечебни свойства. И не се иска разрешение от съответните органи да си откриеш билкопреработвателна лаборатория. Просто имаш кози. А всъщност така, може да си пие чай, директно си береш и си да. Правиш чай. То няма никакво значение. Даже е по-добър така от суровата билка, че не е всичко добре. Е оригинал. Кажете сега, господин Василев, вие как се берат билките, за технологията, сутрин ли отивате, вечер ли отивате, след дъжд ли, преди дъжд ли? Вижте, билките се берат от хората с различен мисловен потенциал по различен начин. Примерно, от тия, които искат просто за един ден да направят купища пари от билки. Те отиват, ще ви кажа как. Рано сутрин берат ги като са с русата. След това им се виждат лекички, поливат ги с вода и накрая ги докарват в приемателния пункт и ти ги дават, от която билка след това, ако се изсуши, почти нищо свестно не излиза от нея.
Нали, от такава билка, която принудително е намокрена. Те, в нормалните условия са, нормалните хора си берат билките след изгрев слънце. По принцип. И преди да е най-топлото. Примерно ето това. Медуницата, тя е доста известна като билка. Ага. Тя, ако се култивира в частни имоти, дава по-добри доходи, отколкото ако отглеждаш тютюн. Гаранция го давам, господин Тонев горе-долу знае какви са в момента цените на медуницата. Да. То е така. А за това какво ще кажете? Слез. Ползват се цветовете и листата. И за какво помага? Отхрастващо. На белите дробове. Да. Нали така? Да. Ами, за какво говорихме? За как се берат? Как се берат? От нормалните хора по нормален начин доставят се на време. Има някои берачи, които ги берат и когато няма вода, сипат пясък вътре. Предават билките. Да, това са вече такива разни... Полукорни. Не полукорни. Това е истината за събирането на билки. Това са, така да се каже, недобросъвестни практики, които някои берачи действително ги... Практикуват, да, упражняват, но ако трябва да кажем как се берат билки, по принцип билките трябва да се берат по възможно най-щадящия за растението начин. Това значи, нали, стръковете да не се изкореняват, за да може корена да остане, да не се унищожи растението. Липов цвят, понеже сега е актуален, сега започва кампанията, основната на брането на липов цвят, се бере като се кастрат тънките клонки, които са общо взето по-тънки от един пръст. Нали, не трябва да се секат големи клони, има действително такива недобросъвестни бирачи, които секат по-дебели клони, увреждат дървото вече. Понеже цяла София в момента мирише страхотно на липа. Да. И да речем, ако има някой човек пред блока липа, и започне да си реже тя, добра ли е тази липа или всъщност е много замърсена от градските условия, не става? Не замърсена. Става. Значи основният замърсител в растенията в градски условия, това са газовете от автомобилите, но безоловен бензин вече има от десетилетия, оловен бензин няма, така че общо взето няма чак някакви замърсявания, които да са вредни за здравето. Значи... Може да се бере, значи практикуваше се в миналото, масово се беряха липите и в градовете и тази липа се продаваше, навънка отиваше във фирмите, си правят анализи, не са намерили нещо, но сега масово кметовете забраняват в градовете да се берат липите, тъй като някой като почне да бере една липа и веднага се намерят 3-4 души, които се обаждат по телефона и почва да викат, ало, изсякоха дърветата, изсякоха липите, което не е съвсем вярно, тъй като някоя в градски баба... условия общо взето не се правят такива зулуми по дърветата. Да. Нали? Извинявайте, че прекъсвам. Някоя баба сега, ако ни гледа тук по София и реши да отиде да си отреже малко липа, да си направи един чай, това добре ли е според вас? Нищо лошо няма да се случи а на бабата. А липа какво ще помогне? Значи липата е една от най-хубавите български билки. Особено зимно време, профилактично, когато има доста простудни заболявания, действа. И тя е една от билките, които може да се пие непрекъснато. Баба ми, например, зимно време винаги държеше един чайник с чай от липа на печката и то никога не слизаше от липа от печката. Цяла зима си пиеше чай от липа. И липата е много хубава билка, много така полезна. Профилактично действа, потогонно, за гърлото има също отхрачващо действие. Други билки, които така могат да се пият постоянно, без да, нали, могат да причинят някакви такива нежелателни странични действия върху организма. Това е шипката, мащерката също, ригана, бъс. Жълтия кантарион. Жълтия кантарион, да. Докато има билки, които при прекомерна употреба и при неправилно дозиране и самолечение могат да доведат и до увреждания. И затова винаги е хубаво, когато човек реши да се лекува с билки, да направи консултация с фитотерапевт, защото
нали, много хора си мислят, че билките като са естествени растат в природата и може да се консумират безкрайно и без да навредят, но има някой, както каза, да. Както преди вътре малко стана дума, вътре има отровни вещества, ами, например, ни корени от брош, те са известни с това, че могат да разбиват камъни в бъбриците, но в същото време са вредни за черния дроб. И ако човек, примерно, имал някакво заболяване на черния дроб, може да причинят цироза, нали, и такива неща. Да. Има някои билки за отслабване, например, които се употребяват, те пък имат абортивно действие. Някоя бременна жена, ако е решила да ги ползва, може да пометне. Така, ама че тази мащерката и тя за отслабване, казват. Мащерката може да се пие, нищо няма, нали, не от тази, до тези, които могат да ги увредят. Мащерката. Тя, освен че е хубава на вкус, също и в почти всички сиропи за кашлица влиза мащерка. Да. Екстракт всички от мащерка. Планински хижи сервират в един огромен казан, с черпак си сипаш, да, чай от мащерка. Добре, нека сега да видим още едно интервю в магазин, където се занимават с билки и рецепти. Аз лекувам само с билки и тук имам различни билкови програми за различни заболявания. Искам да кажа, че имам големи резултати, защото българските билки, знаете, че са най-ликовитите в света. И всъщност човек трябва да се лекува с билки от района, в който живее. И ние сме най-богатите. И всъщност тук, вижте какво качество са ни билките. Ние ги получаваме от Сън Ямбъл и от Монтана. И са все едно сега откъснати. Аз не знам дали снимахте точно там каквото трябва. Лекуваме, т.е. правиме с билкова смес детоксикация на организма. Тридневно е лечението. Имаме билкови програми пак с български билки за хемороиди, за високо кръвно. Също така. А хората от какво се оплакват най-много? Тежки заболявания има ли? Има. Най-много от щитовидните жлези се оплакват. От белия дроб, от чернодробната стеатоза, от пригънатите жлъчки и камъни в бъбриците. Това са основните и ние имаме програми за всичко това. Имаме една билкова смес, датила се казва. Страхотна е. Децата спират след 3 дни да кашлят, също и възрастните. И тя се приготви от 9 вида билки, които са точно за белите дробове. Не се вари, смесва се с мед и много подходяща за дечицата, тъй като може и на филийка да им се намажи. Да. А такива рак, цироза? Ами цирозата се лекува с тази билкова смес, цирител се казва, за детоксикация на организма. Се прави с нея и се изчистват много замърсявания. И най-важното, че разковничето на тази детоксикация е в промяната на pH-то. Когато в организма на един човек има някаква киселинност, с тази билкова смес цирител, той променя киселинността и всичко, каквото живее в предишната му среда, в новата вече не. То умира и организма пак си прави, нали, pH-то, т.е. киселинността, такава, каквато сам човек си я прави с храненето. Имаме и захранителен режим, който също включва много билкови смеси. С други думи, вие имате увереност и знание, че българските билки лекуват, стига да е продължително лечението, да е хубаво. Имате просто сигурност за това нещо? Не само, аз за продължителност не говоря. Защото програмата за детоксикация е тридневна. Организма не може дълго време да бъде подложен, да кажем, на някакво така лечение, което много бързо да е, но за 3 дни се изчиства стеатозата, променя се pH-то, холестерола намалява, високото кръвно също, особено при лечението на бъбриците в билковата програма, която имаме. Кръвното се нормализира и човек трябва да внимава какво яде, как се храни и как живее. Да. За да има, нали, ефект това, което е направил. Ако той пак се върне към стария си начин на живот, може пак отново да се появи високото кръвно, да кажем. А има ли някоя билка, която така се отличава с много добри резултати, много силна, вътре има силни алкалоиди вещества? Много са билките, няма една.
Много са те билките. Особено когато те се берат правилно, както след Еньо ден, и на Еньо ден се берат, има голямо значение как се суши, след това как се съхранява. Ето ние тук, например, аптеката билковата не може да бъде безпарно. Тъй като ако има смяна на температурите, топло, студено, конденс се образува и самите билки муклясват. А има ли така майки, родилки, които идват при вас, деца? Да, има доста дечица, идват особено, които кашлюкат, не са добре с белите дрове. Имаме антигрипни билкови смеси, за ракови заболявания също имаме смеси. И майките идват обикновено за бебетата да купуват против коликите им, нали? Такива билки. Правилно ли сме нарекли темата зеленото злато на България, билките? Това наистина ли е толкова ценно нещо? Много ценно е, тъй като едно време лекарства се правиха от билки. Сега вече има и други изкуствени неща и други методи да се правят. Но действително е златото, защото всеки, който е посегнал за лечение към билките, в това число и аз съм била доста болна и само с билки съм се спасила и тогава започнах с билки да лекувам. Не злато, ами не знам, диамант или как да го нарека, не знам. А възможно ли според вас да има нещо като туризъм, такъв билкарски някакъв? В смисъл какъв... Да идват чужденци в България, за да опитват билки и да си взимат програми? Ами аз имам доста пациенти от чужбина, които идват и се лекуват по тези програми, които ние сме направили. Аз мога да ви дам тук една програма, да я видите. Тези идват много чужденци. Идват и си купуват билки. Пък да не говорим тук за съседните ни страни, гърци, сърби, турци. Турци много имаме, тези, които отидоха в Бурса. Те идват и точно тук се лекуват. Значи България е облагодетелствана от Бога с тия треви. Ами да, защото някога ще ви кажа един анекдот, не знам как. Господ раздавал земята, обаче раздал вече земята и вижда един човек идва, това бил българина, той закъснял и нямало какво да му даде. Почудил се, чудил и казал, ето едно парче от рая. Така че ние сме благопомазани. Да, благодаря ви, пожелавам успех, много ми хареса. Да, наистина много райско е това, българските планини. В момента имаше много, само до преди една-две седмици имаше много дъжд. Растителността е избояла изключително много. Просто страхотна красота е. И аз съм сигурен, че сега събота и неделя десетки и хиляди българи са по своите вили, по своите къщи. Нека да не забравят билките, но господин Тонев, ваше коментар на интервюто. Ами действително, българските билки са така доста, намират доста голямо приложение в лечението на различни заболявания. Както каза госпожата, че тя се излекувала от нещо и тогава започнала да се занимава с билки. Когато започнах и аз работа преди далечната 91-а година вече, когато започнах да се занимавам с билки, един от хората, които така ми бяха учители, беше един възрастен човек, който беше на пенсионна възраст, но и той така се беше излекувал от някакво бъбречно заболяване с билки. Това му беше останало като хобби и любов за цял живот и оттам беше започнал да се занимава и той с билки, да обучава и други хора покрай него. Така че действително българските билки са добри и са ценени, затова и доста билки се изнасят по целия свят, основно в западноевропейските държави. Както казах, нали, България е на първо място в Европа по износ на диворастящи билки, което говори само за себе си, за качеството на българските билки и за традициите, които имаме в тази област като билкосъбиране. И, значи, билкосъбирането в България започва още преди някъде между като поминък и като вече като традиция и като занаят или по билкови аптеки, такива първи, които са били не точно като сегашните билкови аптеки в някакъв по-примитивен вид, може би, някъде между Първата и Втората световна война. Така че България има дългогодишни, може да се каже вече вековна традиция в събирането, обработката и ползването на билките за различни цели, дали като лекарствени средства, дали просто като профилактика или като трапезни чайове.
Да. Господин Василев, вие нещо тази билка я показахте, ама защо я показахте? Аз така и не разбрах. Ами това е Дипанасон. Коментирахме как е другото му прозвище на билката. Тя е също... Кажете. Резене. Резене. И къде точно е насона? Тук ли в стъблата? Да, навсякъде. Значи ако човек е така лекичко на такова и... Даже за подправка на тараторчета. Да, само по... Малките дечица, когато имат... Сега го усетих. Да, малките дечица, като имат разстройство, им барят отвара от тази билка. За колики, да. За ето, сега ще стриеме даже и на оператор да дойде, да помирише за какво става въпрос, нещо невероятно. Вие си говорите, а той човек ще опита, да? Между другото, искам да кажа, като заговорихме за българските билки. Това е известна истина. Цяла Европа си мие зъбите с паста за зъби, една от съставните части, която е ментата, произведена в България, събрана, дали е култивирана или дива мента. Да, във всички пасти за зъби, произвеждани в Европа, се съдържа българска мента, допреди 10 години. Тогава мисля, че имаше един проблем с пестицидите, трябва да го знаете, когато върнаха едно огромно количество билки. И след това не знам, но до тогава гаранция е, че в европейските пасти за зъби участва българската мента. Да. Страхотен аромат. На дивия копър ли? Да, страхотен аромат. Просто нещо, което, примерно, една жена, ако знае и отидат на вилата и набере и сложи, това ще бъде една страхотна трапеза. Защото за таратора става. Да. За салатката също. Освен, те самите подправки, те са билки. Нали? Да. Верно. Тя мащерката се ползва като подправка. Мащерката се ползва като подправка. Белия риган, майораната, той е известен в цяла Европа като подправка. Да, ами някои подправки традиционни имат и така някои лечебни свойства. Например, градинската чубрица, която масово се ползва като подправка. Много малко хора знаят, че тя, например, сваля кръвното. Нали? Човек има високо кръвно, една чайна лъжица, лъжичка чубрица, като изпи и сваля кръвното. Също на латинката едно такова градинско цвете, което масово много е разпространено по селата. Листата на латинката също сменят кръвното. Така че има много растения, които дори не подозират много хора, че са билки, че имат някакви лечебни свойства. Както казах, те са над 150 вида билките, които се прилагат в България с някакви лечебни цени. Нещо интересно искам да ви допълня. По принцип, хората в България не познават и не знаят прекрасните качества на билките, които растат на нашата територия. Давам само един пример. В предишния свят, в който живеех, отивам командировка да реализирам компютърна техника в Москва. Попадам в една кардиологична клиника. Тогава си карах критичната възраст. Това е било преди... Мъжете знаете, че между 35 и 40 карат тяхната критична възраст. И сърдечни неврози, пулс, излизаше от ритъм, всичко. Един професор кардиолог вика и обяснява човека на руски. Ние, говорейки руски, не знаеме и ще кажат какво става за глога. Ето, това ли е това? Дойдохме си в България, намерихме речник, намерихме го глога. Казвам ви, Бога ми, от тогава във всички мои чайове присъства или плод глок, или цвят глок. Не съм имал никакви проблеми с аритмии, с ускорени пулсове и толкова. Ама вие сам си правите чайове ли? Моля? Вие сам си правите чайове? Ами, един огромен чайник, вътре запарвам 15 билки и вместо вода го пия без захар през деня, когато ми се пие. В чашката и пия. Да, само да ви кажа, че сега госпожата, която интервюирах, каза, че практически най-засегнатите органи на софиянеца, това са хипофизната шлеза, белия дроб и черния дроб, което показва, че ние всъщност живеем в една атмосфера, която е враждебна към човека. Градските условия сами по себе си не са толкова гостоприемни за човешките същества. Ако имаш къща на село и си живееш там, сред природата и чистия въздух, ще страдаш по-малко. Но така или иначе, ние сме
ние сме в тези условия. Нека сега да опитаме да включим студиото в Бургас за първи въпрос на колегата Валентин Касабов. И така, моят въпрос към колегите в София и към гостите в студиото. Когато говорим за билките, нека да поговорим за билкарите. Що за хора са? Означава ли, че те са белязани от Бога? Какви качества трябва да притежават? Благодаря ви за този въпрос. Аз продължавам да мириша дивата мента. Тук имам и мащерка, която мирише също прекрасно. Какви хора са билкарите, господин Василев? Хайде да си го разделиме отговора на въпроса. Аз ще отговарям за събирачите на билки. Господин Тонев ще отговаря по неговата... за изкупачите на билки. След събирачите. Да, след събирачите. По принцип, аз и преди малко господин Касабов го казах, че един човек трябва да има достоинство дори в тая професия събирането на билки. Трябва да бъде честен, работлив, задължително. Трудно се събират билки. Примерно един възрастен човек, всеки би искал да събира билки, но когато няма крака, билка се събира, когато можеш да изходиш 5-10 км за деня. Между другото, като говорим за събирането на билки, билките и възможността в селските райони да се събират билки е феномена, който обяснява явлението, че в България съществуват един от феномените, че в България съществуват хора, които оцеляват под социалния минимум месечно 316 лева. И как иначе? Той, които живееме на село, отиваме, събираме билки, намираме начин, продаваме ги, взимаме някои лева. Иначе как се оцелява с 316 лева на месец? Това са срамоти. Това е един от начините ми. Сетих сега за Лудогорието. Ми там фамилии, цели фамилии, турчета са, прекрасни хора. От корени коприва, от листа коприва, но честни хора, работливи. И от липа, цвят липа и листа липа. Те от това си изкарват прехраната, годишната прехрана. Та това е на тях поминъка. Ако ги нямаше билките, и децата ни, които живеят в чужбина. Да, добре. Нека сега чуем и господин Тонев. Действително е така, много хора се изкарват прехраната с билки, но какви хора са, нали, берачите, дали са белязани по някакъв начин от Бога? Сега има най-различни хора, има такива, които просто това им е един вид и то като хобби, като призвание. Нали? Те обичат природата, обичат да събират билки, други прибягват до това, тъй като доходите им са малки, нали? Това е в много райони, това е единственият начин, чрез който могат да си осигурят някакви допълнителни доходи, за да могат да си вдигнат по някакъв начин доходите. Приходите, които имате в дома, практически. Да. Само да изпитам, коя билка в момента най-много се търси от така ваше наблюдение? Българина, какво търси най-много? И само наказвате тия чава от тия по-сериозните билки, които са, коя търсят. Защото чухме преди малко, че дори от рак има добър ефект. Има такива билкови смеси, които се използват при ракови заболявания. Сега то специално за рака, знаете, там самото заболяване е такова, да, че и с много по-мощни лекарства понякога не може да се изликува. Има много видове рак и ефекта при различните видове е различен, зависи от организма на човека. Какво е това, господин Василев? Какво показва? Аз се сетих, като заговорихте за рак, в друго предаване на телевизия СКАТ някаква жена българка се похвали, че мъжът е от рак на дебелото черво, изписан безнадежно, пие, казва се Камшик. Ползвайки отварата на тая билка Камшик, е приключил с раковото образование и си живее съвсем нормален живот. Значи пил е 2 месеца тая билка, да речем? Не знам дали 2 или 1 година. Дали 2 месеца или 1 година. Просто съм слушал, имаше такова предаване за... Да, това е много интересно. И кажете сега, продължете си. Коя билка най-много се търси? Сега в момента основната билка, която се събира, е липата, тъй като сега е периода на масовия цъфтеж
И тя е от тези билки, които са доста скъпи, от събирането на цвят липа доста така добри доходи получават берачите, но има и други билки, които се изнасят в големи количества. Значи най-много като количество се изнася това е цвят липа, цвят глокс листа, листа коприва, корени коприва, също жълт кантарион, бял равнец, шипка доста, кестен, плод от глок също. А има ли такава билка, която просто изключително интересна и специфична и трудно се намира? Аз знам, че в Странджа има такива растения, които само там виреят. Зелениката, примерно. Странджанската зеленика, тя също е билка, нали така? Да, ами има такива билки, които са, значи те се казват ендемитни видове, които са разпространени в... Само на едно място. Да, в някакъв са много... малък ограничен географски ареал. В България една от тях, която е така добре известна, това е мурсалския чай или бутушки чай, както му казват. Той е разпространен предимно в Пирни, в Родопите. А той за какво се пие, освен за вкус? Ами, не знам точно... Общо укрепващо. Да, общо укрепващо нещо. Не знам дали има някакви изразени лечебни действия, но той е много приятен също за пиене, като трапезен чай, както липата, например. Да, това е друга тема, която може да подхванем и много интересна, че в момента по магазините се продават такива безалкохолни напитки, плодови и други подобни, които са не евтини, те са и по лев и 80, и по 2 лева, а много малко хора знаят, че ако си вземат, да речем, една билка, и ако си направят чай от нея и след това същия този чай го пресипат в пластмасови бутилки и го оставят в хладилника, се получава една естествена прекрасна напитка. Така ли е? Еми така е, да. Вие правите ли си го това? Значи много така по-масово разпространено е домашното производство на сироп от бъз. Цвят от бъз, черен бъз. Вземат се примерно свежи цветове. Той със сух може да стане, но обикновено, когато са свежи, някъде около 1 кг, половин 1 кг свежи цветове, в 10 литра вода, като се накисна да престои 24 часа, слага се захар на вкус и после се прецежда, може да се бутилира и да се стерилизира. Дори няколко зърна ориз му придават леко го газират. Аз съм пил. Става много хубав. Също от плод бъз се правят. Има също така вече и аз един познавам само български производител, който произвежда сироп от бъз и от плод бъз. Също така се опитва сега да направи някаква такава плодова напитка на студените чава от липа. Така че вече има опити, нали, да се пусне някакво производство на такива напитки от типа на студения чай. Да, може, да, разбира се. Бъз. Не само сироп се прави от цвят бъз, а страхотна ракия. Ароматна. Технологията е горе-долу същата, само че трябва да остави да ферментира до край. Да, прекрасна ракия излиза. Господин Василев, вие знаете, че аз не консумирам алкохол и съм против консумацията на алкохол, но все пак заради вас и заради зрителите, които консумират, чувал съм, че в някои ракии се добавя малко билка и става още по-хубаво. Кажете нещо по този въпрос. Много популярно е това в Троянския край. На Троянската, хубавата, отлежалата Троянска сливова ракия, чувал съм, че в казана, в който се вари ракията, се слагат билки, една от които е мащерката. Се слагат, нали, не говоря за други, аз не съм произвеждал, но между другото, правил съм опити, така, при изваряване на ракия, босилек. Когато при варенето се пусне босилек вътре в казана, излиза много ароматна ракия. Нали, толкова са ми познанията. Да, уважаеми зрители, в студиото Хая на билки, те са тук до мен, различни видове. В джобчето съм си сложил мащерка. И тъй като темата е народна, популярна, в Народната телевизия СКАТ се чува и вашето мнение. Нека сега да включим зрителите. Тук при нас са билкари. Задавайте въпроси. А все пак, нека да не забравяме, че има много тежки болести. Примерно цироза, рак, болести на мозъка, нали, Алцхаймер и други. Кажете нещо за тия болести, вие, господин Тонев.
За Алцхаймер има ли нещо да помагам? Аз съм чул, че тая болест е много зле. За Алцхаймер не съм чувал специално. Иначе за черния дроб има една... Метла? Не метла, бял трън, култивирана билка, която от семето се произвежда едно лекарство за черния дроб. Така човек доста, може да си направи? Популярно. Ами, можно специално за черния дроб и белия трън е малко по-специфично, тъй като много трудно може да се извлече по естествен начин активното вещество, което е в семето от белия трън. Там, нали, минава през фармацевтична обработка, за да се получи. Но иначе за диабет има билки, които свалят нивото на кръвната захар. Това е отделен въпрос. Да, ще го задам отделно този въпрос за диабета. Ето, господин Василев, да показа. Кажете, господине, кажете. Говори, той разговаря. Не, вие сте, говорите. Започвайте да говорите. Да, благодаря ви. Ами искам да попитам, изнасят ли се много билки от България, защото стана нещо много жестоко с циганската история. Тази година аз съм билкар за себе си. Не съм като господата. Не ми се виждат на големи билкари, ама тях сте намерили, тях сте поканили. А това са най-големите. О, Боже мой. Аз съм билкар за себе си. Кантарион тази година не мога да намеря. Някой казва, тази година няма. Има цигани, кантарион имаше. Изтръгват ги с корените, господин водещ. Изтръгват ги с корените и пълнат каруци. След това седат с челетта си, челетата, дето им викат, и цък-цък-цък подрязват корените или въобще не ги подрязват и изкопвачите ги им ги взимат. Ами вие, господине, щом... Разбрахме този въпрос, вече го обсъдихме. А вие, щом сте голям билкар... Може ли да ми отговоря аз? Кантариона и жълтия и червения са билка двугодишна, тригодишна. И след това, ако няма семена, които да се засея кантариона, те повече и тя не расте винаги в един и същи район. Тя мигрира билката, където попадна семето. Да, добре, кажете го се. Аз ще ви кажа как се бере кантариона. Не циганина както го бере. Колкото път съм брал при живота си билка, винаги той е кичест. Винаги един-два стръка оставам на корена, да пусне семето си. Добре, господине, може ли аз да ви задам един въпрос? Аз ще се смена името. Добре, искам да ви задам един въпрос. Като сте голям билкар, издайте някоя хубава рецепта за някоя болест. Ако имате време, мога да ви отворя книгите. Има за това книги направени. Да. А не да слушам от господата. Ами аз много не знам, ама взима се за това. Аз много не знам, ама взима се за това. Е, добре, да кажете вие нещо. Кажете вие нещо, айде. Издайте някоя тайна билка. Издайте вие някоя тайна. Аз не мога да ви кажа, но бабината душица, която ви е закачена на ревера... Не, това е мащер. Това е мащерката. Те за инстинка. Ментата е за стомах добре. Аз правя от 5-6 билки чай си правя. И сега да отида в хладилника, вада буркана и си наливам чай. А клинавичето за какво става? Не много. Не може, както казахте ви, да си направите чай, да го сложите в пластмасови бутилки и да сиди един месец в хладилника. Не. 24 часа съм... Айде, сложи ги 48 най-много. И то в хладилник. Права си толкова, права си литър, литър и половина чай, за мога да го изпия 1-2 дена. Не може да се консумира от един месец чай в хладилника да стои. Добре, добре. Сега да обърнем внимание на един от най-големите бичове на съвременното урбанизирано общество, а това е захарта и диабет. В момента наблюдаваме огромен брой млади хора, 15-20 годишни с нормално тегло. Кажете нещо вие, господин Василев, по темата. И покажете даже и билка. Сега, ако говорим за билката, една от най-упорито действащите на диабета е жаблек. Ето това е жаблек. Ако в момента точно е започнал да цъфти, сваля кръвното налягане и снижава категорично нивата на кръвната захар, на захарта. Продължителната употреба, вие го казахте преди малко, на всяка една билка трябва да се контролира, защото са обратни ефекти. Цветовете ли взимате? Целият стрък. Не, е така. Целият стрък и как нарязва се и се прави? Да, на дрога се прави, сипа се, попарва с вода. И колко дена трябва да се пие най-много? До седмица, не повече. Не повече, ама гаранция сваля захарта. Захарта, да.
Това е и кръвното. И кръвното. Защото много, много хора слагат, страдат от захарен диабет и от преддиабетно състояние, така нататък. Имаме зрител, здравейте. Здравейте, господин Ангелов. Станимир Гремачев, как е поивал в град с билките? Господин Ангелов, аз съм любител билкара. През годините опознах билките. Това богатство, което ние имаме в нашия край. Примерно само в Брезничко и в Ивайловградско има в естествен вид кориандъра. В Ивайловградски край, както вашите гости показаха, къмшик, бял и червен риган, мащерка, подбел, котешка стъпка, а котешката стъпка е едно от най-ефикасните лекарства за рак на дебелото черво. Къмшика, който вашия гост показа, помага много при камъни в бъбриците. Това е пекочугонна билка и така нататък. Просто ние живеем в рай, но ние не знаем как да използваме природното богатство. Да. Аз не случайно ви казах, Ивайловградския край е просто рай с билки. Едно същото ефикасните... Вие какво пиете? Алло. Какво пиете вие, господин Галимачев? Почти от всичките билки. Ага. И помага ли? Но искам да ви кажа също, много ефикасно да го знаят за бъбриците е листа от капина. Рядко срещно, ефикасно лекарство. Да, така че ви. Това е съветът на всички. Благодаря ви. Нека да чуем и от другия телефон. Ало, дали ме чувате? Да, здравейте, господин Ангелов. Да. Най-доброто лекарство за човека, знаете ли какво е? Почивката и разходки. Мисълта, спокойствието и добрата мисъл към всички хора. Действително, наистина, билките помагат. Няма спор. Но те трябва да се пият с добра мисъл. Иначе, ако човек мисли зло, е злонамерен, не билки да пие, а каквото и да прави, няма да станат нещата. Така че препоръчвам на всички хора, които са, слушат това предаване, а те са много, защото вашето предаване е прекрасно, да си променят мисълта, да мислят позитивно и така нататък. Благодаря. А сега се обърна съм господин Тонев. Господин Тонев, ние така се улисахме по всекидневието, но кажете кой проблем сте дошъл да споделите с нас, нещо да се оплачете, нещо да похвалите. Това, което вас ви вълнува като разпространител и как да ви нарека търговец на билки? Ами, основният проблем в последните години с билкосъбирането в България, това е все по-голямата липса на берачи, тъй като голяма част от билкарите, които се занимаваха с билки, тези, които бяха работливи, нали, не ги мързи да се трудят, по различни причини, след приемането на България в Европейския съюз, отидоха да работят по чужбина. И тук в България остават все по-малко и все по-малко хора, които разбират и имат желание да събират билки. Голяма част от тях са вече възрастни, нали? Има смяна на поколенията, но лошото е, че не идва ново поколение, което, или това, което идва е много по-малко като брой хора от това, което си отива. Други някакви големи проблеми в билкосъбирането в България няма. Има също така известни проблеми има един закон за лечебните растения, където има не съвсем съвършена законодателна уредба на целия отрасъл, но това е дълга тема, която мисля, че може би заслужава отделно предаване, тъй като сега в този празник да не занимаваме зрителите и билкарите с някакви проблеми, такива, които не са толкова злободневни в момента. Ясно. Най-важното нещо, което трябва да кажем на това предаване е, че хората трябва да имат вяра в Бога и в билките, които Той е създал. И дори най-тежките заболявания, примерно има много хора, които, колкото и да ви е странно, не се хранат. Значи така наречената анорексия. Не им е вкусна храната. С течение на времето залиняват. Стават кожи и кости. Кажете нещо по този въпрос, ако знаете. Ами, доколкото знам, анорексията, тя е предимно на психическа основа.
това заболяване. То не е свързано с някакви физически увреждания на организма и там не знам дали има билки, които помагат. Основното нещо, което може да помогне за анорексията, това е по-скоро психиатричен проблем, отколкото някакъв друг. Както тук да използвам и да отговоря, може би, на господина, който се обади преди малко по телефона. Нали, аз, както казах, самолечението с билки може да бъде също толкова опасно, колкото и самолечението с други лекарства. Затова ние не сме фитотерапевти, нали, в студиото. Затова, нали, не можем да даваме някакви рецепти, да казваме с точност за всяка болест, какви билки, в точно какво, в какви дозировки, колко време трябва да се приемат. Нали, знаят се от, нали, много билки се знаят за какво помагат, но за да се назначи правилно лечение, човек винаги трябва да се консултира с фитотерапевт, който да проследи историята на заболяването, да се постави точната диагноза, да се види има ли свързани заболявания, на които билките могат по някакъв начин да окажат въздействие или да ги обострят. Не са толкова, нали, както казах, не са толкова просто нещата с лечението с билки. Нали, не е правилно възприятието, че щом е природен продукт и всеки може да ползва всяка билка, колкото си иска, и нищо няма да му навреди. Дори в последно време, понеже непрекъснато науката се развива и се правят открития, в редица билки се намериха така наречените пиролидизинови алкалоиди. Това са едни естествени отрови, които се съдържат в билките и чрез които билките се предпазват от разни вредители, като насекоми или диви животни, които ги ядат. И тези алкалоиди са вредни за, значи, са вредни, са вредни за човека. Да, всичко е в дозата, в правилната дозировка и в продължителността, в която трябва да се приема. Такива алкалоиди има в подбела, например, и в други билки, които се ползват за лечение. Имаме зрител, здравейте. Много интересно предаване за билките. Здравейте, Ваня Минчев, Дора Радвинско. Към вашите гости въпрос. Какво правите с тези, които като знахари се опитват да бъдат билкари или обратно? И второто нещо, две неща. Ами природата ни е природата, казвам аз, ни е дала такова географско разположение, че не знам, аз съм учител, дали има повече билки и повече благоденствия и природа да ни е дала толкова, като на България. И трето, медицината не е ли по-силна от билкарството? Разбира се, че медицината е по-силна от билкарството, обаче и билкарството не е за подценяване. Имаме зрител, здравейте. Здравейте, добър ден. Добър ден. За предаването, за билките, къде е? Еми, вече сте наживо, започвайте да говорите. Оперирана съм преди 6 месеца, извадени ми. Добър ден. Не изключила телевизия. Изваден ми е жлъчката. Да, добре. За жлъчката ли искате да питате нещо? Да, да. Добре, кажете за жлъчката, ако знаете. Ако не знаете, не е проблем. Ще пуснем следващия зрител. Здравейте. Ало. Да, кажете. Добър ден. Свързана ли съм или ще чакам? Да, свързана сте. Говорете. Добър ден. Искам да ви кажа, че мотото на... Чувате ли ма? Да, кажете. Мотото на фармакологията на професор Пейчев, който беше фармаколог, пишеше така. За всяка болка Бог е дал билка. Ага. Сега, аз съм лекар, но наистина съм ползвала много билки. Сега съм вече пенсионерка и въпреки това пак ползвам. Защото на България... Всевишния е дал много-много билки, които трябва да се използват наистина. Например, бихте ли искали да ви кажа някои? Например, за кашлица, която е просто симптоматично само за намаляване на кашлицата. Има експекториращ ефект, арника, живовлек и мащерка. Впрочем, пардон. Арниката е настойка в ракия за обезболяващ ефект. Прави се масаж с тая настойка. А живовлек, мащерка и босилек по равни части, по една супена лъжица в
500 мл. Вода, завира 1-2 минути, след това трябва да се запари още известно време и три пъти на ден е отличен ефект, има експектуриращ, т.е. отхрачваш ефект. Да. Мога да ви дам и много други още, но понеже при вас има така големи специалисти. Например, бурза пастьорис, овчарската турбичка. Това е едно растение, което почти не се обръща внимание, когато минаваме по пътищата, но все пак трябва да се да събере някъде, където е екологично чисто мястото, не запрашено или обгазено от коли и така нататък. Овчарската турбичка се събира, когато почти започне да цъфти и събира се, пак се слага в ракия или в спирт. Спирта, естествено, трябва да се намали, да не е 85 градуса, да стане 40-42 градуса. Престоява няколко дена, разклаща се и след това се прави масаж. Отличен обезболяващ ефект има. Даже и ако има и хематоми, някакви, понеже ние възрастните вече имаме чупливост на съдовете, може да се намазват местата. За 3-4 дена, не за 10-15 дни изчезват кръвонасяданията, за 3-4 дена минават. Сега, аз да ви кажа, че има и някои противопоказания. Аз, например, взимах много жълт кантарион. Всеки божи ден аз пиех години наред. Но стана един парадоксален ефект. Понеже пия и хипотензивни за кръвното налягане, пия едно лекарство, което като започнах да пия, то е, намалява ми пулсовата честота и с жълтия кантарион стигнах до 40 удара в минута пулс. Ага. Ясно. А той по принцип за какво помага това? За какво сте го пила жълтия кантарион? Жълтия кантарион го пиех, понеже ми много ми успокояваше стомашно-чревния тракт. Обаче с години не може. Не. А понеже пие и бета-лок-зок, който също намалява фреквенцията, и двете са просто потенцира едното и другото, жълтият кантарион и бета-лок-зока. Добре, дайте да дадем думата на господин Василев да каже нещо. Вие заговорихте госпожата, която говореше за жълтия кантарион. На един приятел му препоръчали спиртен извлек, по-точно ракиян извлек, в бутилка с ракия се потапя един стрък жълт кантарион и лекувал колит. Човека имаше колит. По едно време отива му на гости, той във всички бутилки с ракия наредил стръкове кантарион. Харесало му и си пие вече ракията, по такъв начин жив и здрав е още и му няма нищо. Нали, то зависи и от организъм и от всичко, но жълтия кантарион действа на стомашно-чревния... Почистващо. За запек какво действа? Да, да знам. Сирище. Кое е това? С което се мая за сирене. Но не на всеки. Ага. Добре. Едно такова популярно за запек беше сладко от розови листенца. Ага. От маслодайка. Добре, имаме зрител. Здравейте. Нямаме такъв. Сега пък и на двете линии имаме зрител. Здравейте! Ало! Да, кажете. Бих искала да ви попитам. Латинското название е Aegopodium podagraria. Подагрария говори, че е за подагра. Намирам го в справочниците като седмолист или блакбъс. Мога ли да го намеря в билковите аптеки? На мен специално тази билка не ми е известна и не мога да кажа дали може да се намери. Намирам я в интернет, виждам как изглежда. За съжаление в природата не мога да го открия. Намирам го и в български, и в английски справочник. Пожелавам ви успех, дано да намерите. Следващ зрител, здравейте. Алло? Госпожо, спрете звука на вашия телевизор и говорете само през телефона. Добър ден, спрях го. Добър ден. Днес стана въпрос за запек, аз ще ви кажа най-силната билка, която е при запек. Това е сена. Билката сена нарича се още майчин лист, расте в Азия. Има е във всички билкарски магазини. Да, добре. Добре, следващ зрител. Нещо да кажете? Да, това е
Не, слушам. Просто да потвърждавам, нали, действително сена има я по магазин, по билковите аптеки, може да се ползва. Добре, следва зрител, здравейте. Добър вечер. Имам тежко заболяване, лимфаденит. Ако може да ми качите някаква билка за туберкулозен лимфаденит. Появиме се след операция на лимфни възли, туберкулира, и буквално съм парализирана на подобно втора година лежа. Лекарствата вече не ми действат и освен билка нещо спасение търса. Спасение. Ами, за съжаление, ние не можем да ви отговорим и ще ви кажа защо, госпожа. Защото аз съм събирач на билки, господин Тонев е заместник-председател на Асоциацията на билкарите, занимава се с организация и с търговия на билки. Ние не сме лекари и лечители. Телевизия СКАТ има други предавания, господин Ангелов може да каже. Не, не. Аз искам да разбера дали има такава билка, която по-рано са лекували много туберкулози с билки. Моето е туберкулозен лимфаденит. Попитайте ги сега в момента. Еми, господин Тонев да кажеш по тази тема. Не знаем, защото, както казах, ние не сме фитотерапевти. Ние не сме лекари и не можем да... Не познавам и всички заболявания, нали, вещо е по-специфично лично. Аз за пръв път го чувам. Най-добре е, ако намерите някакъв... Това, дето лекарите ги оперират родилки с тезорово сечение и умират. Дето и детето на 14 години му служиха инжекцията в лимфния възел и умря на стола. Ето това, ама лекарите не знаят. Не знаят, аз за това се обръщам вече към билкарите. Не, значи аз пак ви казвам, не, ако искате да опитате лечение с билки, не трябва да се обръщате към тези лекари, които са с класическата медицина. Към кого да се обърна? А към някой фитотерапевт. Билкар. Фитотерапевт, който лекува с билки лекар, но... Госпожо, това, което вие трябва да направите най-малкото, аз не знам вие дали може да ходите... Но ако не можете, пратете някой да отиде в такъв, да кажем, магазин или билкарско място. Билков магазин. Да, там ще ви обяснят всичко, те знаят. Дали знаят там? Добре, благодаря. Знаят, да не ви задържам. Това е идеята на нашето предаване днес, Зеленото злато на България, билките, че хората да се обърнат повече към природата, дадена от Бога за прочистване на организма, за... Ами аз, защото някога, когато бях заеса, обърнах към Димков. Той ме е ликувал, вече го няма. И затова чудо се към кого. Нали ясно, на... добре, благодаря. Следващ зрител. Ало? Да, кажете, госпожо. Ами, искам да се върна към предаването на СКАТ. Да, вече сте включена, говорете, да. Искам да попитам за глухарчето, нищо не чух да се каже и ще помоля, ако може да се покаже енилчето, кое е, да го видим. Не го познавам кое е енилчето и как може да се свържи с един Васил Тодоров, мисля, че беше. Тодор Василев. Това е енилчето, това е жълтото. Има и бяло енилче, но това е по-популярният вид. По-разпространено. По-разпространено. Да. Има интересен аромат. Да. Видяло го кое е, да. А за глухарчето нещо да кажат? Ами глухарчето е една от билките, които действат срещу диабет. Аз го познавам какво е, за какво се пие то. Снижава нивото на кръвната захар. То е противодиабетно, а също така пролетно време преди цъфтежа, защото след като цъфне листата, вече добиват лек горчив вкус. Преди да цъфне глухарчето, остава една чудесна салата от него, която е почти като модерната салата от рукола. Правила съм от цвете му много хубаво сладко. И защото във вестника минаха години, в него пишат, че той лекува към 20 болести. Зато и попитах специално за него. Благодаря. Следва зрител. Здравейте. Здравейте. Кажете, госпожо. Ало. Да, кажете, госпожо. Само да намаля телевизията, извинявайте. Не знаех, че ще ме включат и за това. Искам да ви кажа, че енювчето от него много хубав чай става и помага за кръвното налягане да се намали.
Сега искам да попитам тези, господин Ангелов, тези двама гости при вас, защо не могат да кажат по много въпроси, да отговорят на хората и за какво търсят там тогава, след като не да, знаят? Да, ще ви отговоря. Да, значи, госпожо, вие тук малко така сте объркала стандарта. Причината вие малко да се объркала в нещо предаване е, че в телевизия СКАТ има изключителни професионалисти по здравната тема. Това е господин Христо Деянов, а при това беше господин Мермерски. И вие като сравнявате, чуйте сега, чуйте. Знамето съм говорила. Да, чуйте, аз ще ви кажа. И вие като сравнявате огромното ниво на Христо Деянов и Мермерски, които са изключителни професионалисти, с моите клети гости, оттам се получава този баланс. Значи, тук тези гости са дошли за, да ви кажа направо, реклама на българската билка. Ние искаме да рекламираме богатството на България. Те не е нужда да са някакви свръхпрофесионалисти, макар че те са точно такива. Не сме лечители, аз не казах сме лечители, и да. Просто трябва да се рекламират всички богатства на България, да се рекламират. Следва зрител, говорете, моля ви, само намалете звука на телевизора. Така. Очакваме още да се включат. Ето, здравейте. Ало, дали ме чувате? Телефоните са изписани, уважаеми дами и господа. Ето има и зрител. Здравейте. Ало, дали ме чувате? Да, чувам ви. Вие ме прекъснахте, но исках да ви кажа едно лекарство за рака. Да, кажете. Така. Черния бъз, който е на зрънца като френското грозде. За базака ли говори? Той се прави по един начин, като изромбата зрънцата, в буркан се слага и един пласт около 2 см, отгоре се слага захар, сипва се захар и после пак и най-отгоре на буркана също се слага захар. Захарта и бъза са 2:1. Това лекува рак. А какво става от него? Някакъв сок ли или компот ли? Какво става? Да, ферментира. 40 дни се държи на тъмно в стъклен. Собствен сок става. Ето, господин Василев, знае нещо по въпроса. Но е много опасно да се прекалява с така приготвяне. Какво се прецежда? Защо ме прекъсвате? Не, допълвам ви. Не ви прекъсвам. Извинявайте. Ами аз искам да се изкажа и после ще ви чуя. Така не ви чувам, защото съм намалила телевизора. Добре, да изкажете се, хайде. И като престои 40 дни на тъмно, в тъмен буркан, след това се прецежда и се пие, по една супена лъжица преди ядене, половин час, 3 пъти на ден. Добре, благодаря ви. Нека сега включим и втория въпрос, ако господин Касалов желая да зададе. Следващия въпрос към студиото в София е билките. Да говорим за света на билките. Означава ли, че в билките можем да търсим нещо мистично? Означава ли, че в билките се концентрират божествените енергии, небесните енергии? Всъщност, какво се случва, когато билките влизат в или докоснат болния човек? Може би господин Василев ще каже нещо по тема. Ами, господин Касабов, според мен няма нищо мистично в билките. Това е мое мнение. Да. Просто те са най-реалното в живота, най-реалното от заобикалящата ни действителност, което можем да го ползваме за наше добро. Най-истинското. Да. А как е небето нощем над село Джуро? Виждали се така звездите, Млечния път, силно голяма красота? Знаете ли, аз нощно време спя, не гледам небето, но да спиш навън, между билките, в спален чувал е прекрасно. Да. А някой каза, че даже е лекуво. Да. Успокоява нервите. В тая побъркана държава има нужда от успокоение на нерви. Да. Аз затова хода на минерални бани, дето успокояват нервите, има такива минерални води, дето успокояват. Това сигурно ще е една от следващите теми за
течното злато на България. Това е минералната вода. Ние имаме толкова минерални извори, който, колкото може би и други държави нямат. Ето господин Тонев, ще кажеш по този въпрос. За минералните извори? Да, действително има много минерални извори в България, но аз искам да се върна към предния въпрос, да, дали има нещо мистично и божествено в билките. Сега не знам дали има някаква особена мистика. Ако приемем, че целият свят е, нали, създаден от Бог или пък не, нали, може би има и нещо божествено, но трябва да се гледа, нали, да не се оповават хората на някакви мистики, свръхестествени неща. На билките трябва да се гледа практично. Те са, ползват се от човечеството от хилядолетия, чрез народната медицина и чрез практиката столетна за използването на различни видове билки се знае коя за какво помага. Просто тези свойства и това знание натрупано с годините трябва да се използва колкото е възможно повече за облегчаване на болките и страданията на хората. Само да ви питам, вие пращате ли така на човек на адрес, примерно да си купува, както се казва, онлайн от интернет и да изпратите с куриер и да ви пратят парите обратно? Това практикувате ли го? Не, лично аз не, но има фирми в интернет, които са си направили такива електронни магазини и продават си билки също и по интернет, така че човек, ако има интернет и потърси, може да намери различни билки, които фирми вече търгуват и по интернет с билки, може да си поръчат. Ага. Добре, и последния въпрос. Господин Василев, ако някой от нашите зрители иска да дойде в село Джурово, какво ще му покажете? Някоя хубава билка или ще направите чай, или ще го зарадате с нещо, или ще дете козио месо, или хубава ракия, или вие правите страхотно сирене? Вижте какво. В Джурово най-приятното преживяване е да се разходи някой скъп мой гостенин заедно с любимите ми принцеси 70 броя. Да се разходиме заедно 5 часа между билки, диворастящи плодове и ще бъде страхотно преживяване за този човек. Да, чакайте само от господаря на ефира да не си помисля, че става въпрос верно за 70 принцеси. Става въпрос, че господин Василев има 70 кози. Пожелаваме всичко най-добро към вас, господин Касабов. На финала сме и понеже говорихме за билките, то това означава, че говорихме за българската земя. Хубостта на българската земя. И струва ми се, че българският народ е дарен от Бога с прекрасни земи, прекрасни дарове и мисля, че ние го заслужаваме. И трябва да благодарим на Дядо Боже, на Бог, за това, че ни има и че ние оцеляваме благодарение на тези дарове. Оцеляваме, защото България ще прибъде. Благодаря ви, че останахте с екипът на телевизия СКАТ. Екипът се разделя с вас и пожелава спокойна вечер и Бог да пази вас и майка България.